Здравейте, отново сме заедно след много кратката пленарна сесия в Брюксел, не особено натоварена седмица. Бан Ки Мун беше гост на Европейския парламент и темата му беше темата за бежанците. Това е темата на Европейския съюз тази седмица, това е най-важното за България. Имаме лошо развитие на нещата. След добрата идея за квотите, добрата идея да се постави някакъв таван на броя на бежанците в една държава, дойде първото приложение на тази нова политика и тя е лоша за България, защото първото приложение ни ощетява. Разбира се, Италия и Гърция са очевидно най-ощетените в момента и е естествено да се очаква да се вземе от техните бежанци и те да бъдат разселвани из Европа, т.е. нормално е да им се помогне. Ненормално обаче да бъде пренебрегвана България. Ние имахме истинска, тежка, внезапна бежанска вълна или наплив на бежанци преди 2 години. Още се опитваме да се справим в пълния обем с тези проблеми и затова е несправедливо България да бъде сега включвана сред страните, които трябва да помогнат на Гърция и Италия. Дори да не се помогне на България, нещо, което пак смятам за несправедливо, двойно по-несправедливо да се очаква ние да взимаме, като толкова ощетена страна, бежанци от Италия и Гърция. Европейския съюз има своите правила, има своите процедури. Министрите, премиерите ще заседават през следващите месеци, поне поведнъж. Ще трябва да се преборим за ново разбиране на българския проблем. Пропусната беше възможността още при първото приложение да поставим своите интереси, да ги защитим, но нищо не е свършило, нещата могат да бъдат поправени. Като цяло повтарям, идеята беше добра, но първото приложение на тази идея за квотите, за таван на бежанците в отделните страни, първото приложение ощетява незаслужено България, която преди 2 години можеше да претендира, ако имахме яснота по процедурите и политическа воля, можеше да претендира за същата защита, която днес получават Италия и Гърция. Така че, ако не друго, то поне нека да останем извън първата релокация на бежанци от тези държави. Надявам се, че ще се справим и ще извоюваме правата си по-нататък. Втората тема. Може би сте чули, че първото гласуване, по-сериозно в комисия на Европейския парламент за трансатлантическото споразумение, вече се осъществи с доста голяма преднина, както може да прочетете, за привържениците на споразумението. Новината е подвеждаща. Ако сте прочели внимателно какво е гласувано, става дума за едно пожелание, нещата да бъдат такива, каквито ние предсказвахме на един по-ранен етап. А именно, има желание да бъде прието споразумението, но с един сериозно ревизиран механизъм за арбитраж. Тези, които следят нещата, знаят, че това е най-важният, най-трудният момент. Тоест, това гласуване не показва нищо, не показва никакви индикации за мнозинство в Европейския парламент, показва обаче, че мнозинството от европейските депутати знаят къде е проблема и очакват решение. За да бъда още по-ясен, човек, гласувал за тази резолюция, съвсем спокойно може да гласува против трансатлантическото партньорство в пленарна зала един ден, когато то дойде там. И сега още 2-3 теми, съвсем дребни. Започва разследване на Националния фронт на Марин Ле Пен за връзките с Москва. Известен факт е, че има заем от руска банка, а сегашното посещение предизвика възмущението на евродепутатите дори в пленарна зала. Атаката срещу Националния фронт се осъществява от либералите, от Източна Европа. А не българските, разбира се, а от балтийските държави. Втората тема, понеже все ще се намери някой социалист да каже, че има лява вълна в Европа, само напомняме как завършиха изборите в Великобритания. Но сега и няколко други факти. Изборите в Полша завършиха за президент. Консерватор и християн-демократ, така бихме ги определили, отидоха на втори тур и консерваторът Анджей Дуда победи Комаровски, представителя на десницата от християн-демократически тип. Това е много интересен феномен. Сами разбирате какво представлява за една демокрация, когато консерватор и християн-демократ отидат на втори тур. Хубаво е да се знае, че Полша е държавата с най-стабилен икономически растеж и там десницата е толкова силна, че всъщност е разделена на своя по-религиозна, консервативна и по-светски ориентирана
така, част и тези две части влизат в противоборство помежду си. Какво стана с левицата? Най-красивият кандидат, който сме виждали от години, разбира се, с ясно проруски позиции, симпатии към Путин, 2,38%. Това има кандидата на левицата в Полша в момента. И сега, съвсем кратък коментар на изборите в Испания. Там се очакваше феномена Сириза да се повтори, но не стана. Първи на местните избори, макар и с загубени гласове, е традиционната десница, Партидо Популар. Втори са традиционната левица, също с загуба на гласове. И едва трети е така наречената испанска Сириза, като следвана по петите от нова дясна народна партия с много силен граждански отпор. Следователно, испанската Сириза не се състоя. Нещо повече, в Испания, където също има много тежки реформи, дори в Испания бих казал, гражданите дадоха подкрепа на реформаторско правителство и оцениха неговите усилия. Между другото, уважиха и поведението на социалистите, запазвайки втората им позиция, не давайки на крайно левите идеи да вземат връх в левицата в Испания. Така че гръцката Сириза си остава затворена в Гърция. Така че привържете на българската Сириза да побързат, тъй като времето им е преброено, а руската Сириза вече знаете какви позиции има в България. Благодаря за вниманието и до скоро!